За каква каза да го правиш? Ай, влизай, че ще възпрати някой. О, приятели! Аре, Петре, голем задник! Вижте им те това, Браво, Петре! Откажи се! Бутай! Как ти малко? Браво, Петре! Видео не правиш, видео не правиш. Вие ми за купашки, Ай, Игнате! Браво, Игнате! Аре, виж колко е нацепен! Аре, Игнате! измръзна. Аре, Игнате, къде си? Това ще потъни, май. 100%. Аре! Ай, вие като се знаете сега, майна. Ай, Игнате! Викнем поне. Викнете един попадия да ги опуши тука! Аре, давайте! Ай, вкарвайте го! Марто! Аре, Игнате! Върни се, върни се! Той се щупи! Пустай греблото, бе! Аре, кучете им го пусте! Той само потъва, бе! Ама няма